Един бърз, неуспешен ремонт. Колелото ми се разкърца нещо. Не мога да разбера какво. Нещо ми вибрира цялата задница. Не това, не това. Имам чувство, че ще ми се откачи цялата задница. За съжаление, голямата града се случи. На някои от каранията, не знам на кои. Но стана тази беля. Не знам дали се вижда хубаво. Ще видим как ще реагират Скот. Отивам да занеса колелото в бейс, където го взех. Поне в тях ми е надеждата, защото и заради това трябва да се пазарува от локалните байкшопове, не винаги най-ефтиното, което е от онлайн магазините или пък директно от онлайн производителите. Имам предвид Canyon, YT и така нататък, тия Direct Sales, които верно, че ще получите повече, ама сега е важно да видим какво ще получи от Скот. Искрено се надявам да ми сменят рамката, или поне предния триъгълник. Фолио и много други неща ще пръкнат, но това ще е най-малки проблем, поне ще им колело. Отивам към бейс, за да го доставя там. Днес е славен ден. На път съм да си прибера колелото. Оправено с нова рамка. Здраве желаем! Както обещах, че ще направя клипче в момента, в който има някакви подробности за колелото. Миналата седмица получих много як меседж във Facebook от Боби. Ето го. А вчерашния телефонен разговор беше даже още по-приятен. Направо ми каза да идвам да се събирам колелото. Какво да ви кажа? Нещата започват да се нареждат съмнително добре. Миналата седмица разбрах за рамката, вчера ми се обадиха, че е готово. Преди 20 секунди ми се обади близко приятелче, което каза, че много му се кара на Витоша и ще дойде да караме. Познайте къде смятах да карам тази неделя. На Витоша. Нямам търпение да си видя колелото. Трудно ми е да обясня колко благодарности трябва да изразя към Боби и другите момчета, които ми изтърпяха истериите покрай тази рамка. Ама, какво да правиш, човек? Отивам да си го взема. И така. Ще видим сега какво ме чака. Вече са под егидата на Байк Център. Тук преди около 9 месеца си направих първото кръгче на колелото. Тук, на същото това място, да дойда и за първото кръгче на новата рамка. Тогава бях супер възторг. Сега се чувствам по същия начин. И много хора тогава ме питаха, след като смятам да сменя толкова много компоненти, не можах ли да си намеря само рамка. Ами може би щях да мога да си намеря само рамка, но нямаше да мога да си я взема от
локалния байкшоп, който наистина вярвам, че трябва да поддържаме. Не казвам, че трябва да го правим по дефиниция. Напротив, ако момчетата в вашия байкшоп са тъпаци, напротив, наказвайте ги, като си поръчвате от чужбина. Но в моят случай не е така. И това прави разликата между това да бях взел фул Кашима окомплектовка с XTR-ите и историите Cube на времето от Bike 24, например. И това, което аз направих. Защото в момента при очевидна моя грешка допусната, която доведе до катастрофална щета на рамката. И нека да не се залъгвам. И Боби от Бейс го знаеше, и Скот го знаеше. Не е трудно да се досетиш. Но въпреки всичко, уважиха гаранциите ми и направиха всичко възможно да ми помогнат, което се случи. Отне малко време, около 4 седмици без 1-2 дена, също месец без 1-2 дена, но това не е по вина на нашите момчета тук. Просто световен недостиг на рамки, отделно комуникация и така нататък. Въобще не съжалявам, че си взех от тях, мисля и за напред да го правя, защото подобни неща създават такъв клиентски експириенс, дали е негативен или положителен. В случая при мен нещата се оправиха, слава Богу. Няма да лъжа, че на времето ми се прокрадваха мисли: добре бе, ще му си взема то Cube или оная Орбея за същите пари, които дадох, щях да успея да си ги взема. Но в момента щях си гледам щупената рамка и се чудя откъде си купа друга втора употреба. На всичко отгоре, която да пасва на компонентите и частите. Така че всяко зло за добро. И така, от сега нататък ще обръщам уникално внимание върху това как са ми затегнати болтовете, защото такъв туризъм, какъвто си позволих предния път, просто не трябва да се получава втори път никога. Може да се убия. И така. Това са така като любопитни факти с това как се развиха нещата. Добре, че тия момчета в Бейс са готини. Добре, че те ми помогнаха с гаранционното. И в интерес на истината, добре, че Скот е такава марка, защото всяка друга можеше и да не даде. Благодаря ви, че гледахте видеото и дано да не ви се налага никога да прибягвате към споделения опит от него. Чао и до нови срещи!